Мостът на шпионите е най-новия проект на Стивън Спилбърг, с който режисьорът се връща към своите корени. По всеобщо мнение, това е най-изпипания и завършен филм на Спилбърг от 10 години насам, когато излиза могъщия Мюнхен. За този проект Спилбърг събира един наистина невероятен екип. Братята Коен пишат сценария, а брилянтната кинематография е дело на визуалния майстро Януш Камински. В духа на днешните размирни и бурни времена, сюжетът ни пренася в периода на студената война, в самия разгар на вечния конфликт между Съединените щати и Русия. Време, в което параноята царува, а страхът от непознатото успява да се провре като змия в храст сред обществото. Въпреки заглавието на лентата, Мостът на шпионите не е чисто шпионски филм. Той е изцяло политически и успява безпристрастно да разкаже небезизвестната история за свалянето на американския самолет U-2 над съветска територия, заедно с последвалите бурни политически събития. Първите 10 минути успяват нетипично за Спилбърговото творчество да ни предоставят едно семпло, тихо и реалистично интро, в което сякаш витае духът на класически 70-тарски трилър, като Френската връзка, Трите дни на Кондора и Чакалът и Маратонеца. Запознаваме се с руския шпионин Рудолф Абел, изигран превъзходно от сравнително неизвестния в голямото кино, но оставил своята диря в театъра. Марк Райланс и неговото безкомпромисно залавяне от спецслужбите. Длъжни сме да отделим внимание на Райланс, защото това е неговия филм и той блести над всички останали, макар и ролята му да е поддържаща с по-малко от половин час екранно време. Това прави превъплъщението му още по-запомнящо се, най-вече заради завършеността на ролята му. Без изправящи косите речи, без излишна емоция, Рудолф Абел е типичният малък човек, пешка в глобалната шахматна дъска, която обаче може да обърне целия ход на политическата игра. Рядко може да се усети толкова силно присъствие на екрана и определено Райланс ще е от фаворитите за наградите тази пролет. Агента Рудолф Абел е човек напълно отдаден на своята мисия, един истински войник на народната кауза. И въпреки че го грози смъртна опасност, той не го показва по никакъв начин. Дори в най-напечените ситуации, когато героя на Ханс, адвоката, който го защитава, го пита: не си ли нервен? Абел отговаря безкомпромисно: това ще промени ли нещата? Тази малка реплика е повторена няколко пъти през целия филм, но поставя силен акцент върху персонажа и стремежа му да защити своите вярвания и цели. Фактът, че Райланс успява да се превърне от руски агент, който определено не е невинен, в най-позитивния персонаж в американската продукция, говори достатъчно. Въпреки политическата си насоченост, главната тематика в този филм е личностния хуманен фактор в тези времена на надмощие. В период, в който Абел се превръща в жертвено агне заради политически интереси, неговия адвокат Джеймс Донован използва целия си професионализъм и отдаденост към Темида, за да превърне наглед вече опорочения процес в справедлив такъв, рискувайки собствената си репутация. Докато обществото вижда Фабел злия агент, чиято цел е да разклати държавната сигурност, Донован вижда Фабел човек с кауза. Добрия войник, който заслужава честен и необруган процес. Химията на Райланс и Ханс в Моста на шпионите е впечатляваща. Дори главният герой, Том Хенкс, който е актьор-институция, не разгръща до край своя най-добър потенциал. Това, разбира се, е умишлено, защото във филма той трябва да бъде носител на хуманния фактор. Ролята му е отражение на типичната роля на Том Хенкс, която виждаме в киното. Той е моралният човек, човека на реда, човека на правилата, човекът войн на неписания хуманитарен кодекс. Но въпреки това, Донован не е динамото на историята. Събитията около него я движат, което е много важно, когато се прави исторически филм, парадиращ с акуратност. Това, което прави впечатление във филма, е, че до голяма степен той е неутрален и остава една горчива нотка, че се спестява нещо както на руския, така и на американския контингент. Сцените с бясна тълпа, която настоява за справедливост чрез обесването на Рудов, до голяма степен успява да ни върне в съдебните вълнения след процесът в да убиеш присмехулник. Моста на шпионите е добре балансиран филм, който не проповядва идеали, въпреки че на момент зрителя е атакуван от прочутата Спилбъргова сантименталност. Това се случва най-вече чрез думите на героя на Том Хенкс. Хубавото е, че зрителят е оставен сам да избере своята гледна точка, възможност, която рядко виждаме в киното в днешно време. Накрая можем да кажем следното. Моста на шпионите не е шедьовър, но е правилно направен филм.
Една история за глобален конфликт на интереси, която до голяма степен хуманизмът успява да надделее, доказвайки, че надежда за нашия свят, въпреки всичко, все още съществува. Ако сте отишли в киното с правилната нагласа за такъв филм, то очакванията ви след края ще бъдат надхвърлени.